за съжаление, започва ремейка, да го кажа по друг начин, повторение на историята от миналата година. Което мисля, че не бива, не трябва и няма как да го допуснем. Ако миналата година, значи повечето от хората са били, когато миналия път говорихме, тук няма да се повтаря, вие си действахте, ние си действахме, при нас планови клинове, при нас, извинявам се, една дама имам, от тук нататък вече няма съм цензура. На вас се извинявам. Всякакви путки майни се случваха и просто успявахме, докато падна парламента, да ги откова, след това вече майните, каквото искаха да правят. Лошото е, че го виждам още в зародиш, говоря вчера. Вчера Бареков ми излиза, значи той беше тук при вас. Окей, той беше гост и така нататък, но ми излиза вчера и ми обявява, че ми прави ремейк на февруарската революция. Той! Един капут, който такова. Сега това, окей, той си има това право. Аз виждам кои са с него. Това са същите лица, които миналата година докараха нещата до там, че хубаво, че те си бяха отишли вече. И обикаляне като призовени колеги, просто защото хората искаха да обикалят, просто нямаше какво да свалят. Но тази година, тъй като аз за това съм тук, разликата е тази, че вече ние, говоря ние в София, формата, който аз ръководя, и вие тук, варненци, трябва да работиме в заедно. Така, синхронизирано. Защото тук пак ще ви излезат разни всякакви там видови кучета, някакви матери такива. При нас, ето, сега споменавам лицата, които виждам аз с нощи. Значи, Ангел Славчев. Същата история на нов глас, разбирате ли? Лошото е, че видях Люси Манова от Ботевград беше там. Всякакви други екземплярчета, които ги познавам до болка и просто си търсят кой да им плати, за да такова, защото всичко. Красимир Каракачанов ти да видиш, който ВМРО-то, който фактически правеше този клинов от един момент нататък. Защото ние минахме, говоря за София. Минахме през БСП, през ГЕРБ, всичките, нали, ни се изредиха, така да се каже. Накрая Краси Каракачанов се опита да яхне. Ама той нямаше вече какво да яхне, защото ще ви покажа колко взима. Нищо не взима на избори. Това беше цялата игра. Всичко е за сиренето и ножа. Нали? Ясно не е за какво става дума. Това ме беси това, което го виждам. Сега ще се опитаме да ги отрежеме от така, първо аз имам предаване Клепало на промяната, пуснах точно за това, защото без цензура може да се каже какво. Ето беше и Христо, ми беше гост. Клепало на промяната по TV+, има със същия сайт, може да го гледате, Клепало.tv. Всичките предавания 6 до тук са покачени. Там ще видите, се казват нещата, които не се казват на други места. Давам ви пример от последното предаване, който беше Григор Лилов. Съобщи, че нещо, което и аз не знаех, че жената на Цветанов е шефка на аналитичния отдел на ГДБО. В момента говорим, не е в минало. Нали? Просто ви го давам за това, че няма цензура. И казва, вади извода какво значи ГЕРБ и БСП. Че те са едно и също. Така, долу горе, това е формата на предаването. Утре е при социален чул, викат в канал 3 да говорят за новите партии, затова идваме и вече до това. Защото и без това само ме ядосва. Предишния път аз ви казах така, значи, окей, 3 зими бях и 4-та ще излезе и ще излезе пак. Но, говоря за себе си. Хората, ние, ако нямаме алтернатива, ако не можем да надградиме, да покажем, да имаме свое представителство, ние така ще си излизаме всяка зима, всяка ще ги сваляме това. При мен не е проблем. Ще изкараме и сега пак. У нея ще извадим жълтите павета и ще ги смачкаме. Не сме като тези 130 дни, дето с шнорхили и плавници и други такива водни
инструменти протестират. Аз не съм видял комунист да падне с шнорхел и плавник, пък някой ако е видял, това си бяха парак, силанс и консуматор. Продължава. Даже с нощи са се разминали, да не са били. Били те е такива. Искам да ви кажа, че подмяната, местопромяната са пълна сила и в момента аз си го представям това нещо цялото като един таралеж. Защото сега в момента каква позиция да вземе? Бареков напада президента. Президента е една майна, дето въобще не е за такова. Кого да защитаваш? ГЕРБ за нападате, атака не. Разбирате ли колко абсурдна ситуация и страна живеем? И ние ще продължаваме да го правим това нещо, ако действително няма някакво нещо, което да гарантира промяната. Миналата година, март месец, аз лично спрях. Спряхме в формата Орлов мост, защото виждаме, че така не може да направим нищо. Аз съм присъствал на такива гнусни преговори, разговори. Викат мене, защото съм име и ще ми изнеса проценти. И ми поставят разни истории. Викам, аз си майната. Ето път ще го съкрата. И така теглих майната на всички и не участваме. Добре, защото фактически те ни извиват пръстчета за да това. Викам, няма да стане. Аз значи, до сега не се е случило да клекна, пък на тези години едва ли ще ми се наложи вече. И мислихме много и действително в момента да искам да ви кажа, че в продължение на 5 месеца лично аз извършвам една миньорска работа. Що го казвам миньорска? Защото разчистваме земната маса, за да стигнем до някаква златна руда. Това са хората, които по места могат да направят нещо ново. Защото хубаво, аз затова съм и тук, окей, София и Варна, но ние сме силни и сега ще ви кажа, затова питах какво можем да направим заедно тази година, не като миналата всеки ден. Но само София и Варна ние няма да променим нещата, хора. Трябват ни хора по места. И в момента искам да ви кажа, преди да ви говоря за Народната партия, че вече имаме 70% покриваемост от страната. Което за 6 месеца не е малко, не е много. До 2 месеца ще приключим процеса и ще покрием цялата страна на 100%. Кое отличава, значи, като говорим, всички сме, включително и аз, съм алергичен към думата партия. Не съм членувал в партия, тази е първата, пък взимаха, че ме избраха за председател. Събота, като беше той. В първата партия, която членувам, искам да кажа. Народната. Народната, тази, която учредихме по-миналата събота. Сега, значи, това е принципно различно от всичко останало, което те 25 години съществува, защото БКП се пръсна на 20-30 малки БКП-нца с различно оцветяване. Идеята ни е да направим веднъж представителство и да направим промяната, да ги бием на тяхна територия, второ да се отличава от останалите. Тоест, тя носи наименованието партия, но е народна. Има и представлява политическа платформа на гражданското общество. Не случайно е първата партия, която има 2 камери. Гражданска и политическа. Значи в гражданската, както сте вие, обществен съвет, това означава гражданско образование, да наречем, няма значение от формата му. То влиза в това нещо, без да има нужда вие да ставате партийни членове и така нататък. Разбирате ли за какво? Второто, тя е електорална от гледна точка на това, че е за изборите. Тоест тя не е с партийни структури, които са характерни с клубови и така нататък. Събира се комитет, биеме ги на тяхен терен. Имаме целият шанс, ако сега го изпуснем. Говоря за следващия май, ще има 2 в 1. Повечето от вас са убедени, някои имат съмнение. Времето ще го покаже. А пък най-малкото, което е, значи ако те не са го съгласни, специално аз поемам ангажимента да ги свалим в София точно в нужното време, за да може да станат 2 в 1.
Въпросът е, като ги свалим, какво правим? И тогава идва шанса, защото по-мъртва фракта от тази, която са в момента ГЕРБ и БСП, никога не са били. Прогностиката показва, че те на изборите ще дадат между 10 и 15% паритет. ДПС-то ще даде към 6%, Атака пада, няма да влезе. Може би Валери Симеонов ще мини бариерата, оттам нататък е прав. Това означава 70%. Ако го разделиме на половина, това са 35%. Ние ако дръпнем, значи за трети път може да направим това нещо, което се получи при нова партия, да стане водеща. Това е царя, това е ГЕРБ. Тоест, ние не измислим топлата вода. Долу-горе, това е което по този начин можем, искам да ви кажа, че много свестни хора намерим. На някои места ми се наложи лично. Значи лично, за разлика от ГЕРБ, където Светанов му правеше партията, тук не е така, аз лично си работя с хората. Минавам, виждам, нали, подават хора, виждам ги, тъй като треньор по бойни изкуства, аз съм свикнал да гледам хората в очите. И като видя един човек, мога да скинирам да видя свестен, читав или не. Много свестни, много честни хора. Искам да ви кажа, че ако ми се наложи една седмица да не съм събота и неделя в страната, да се срещам с хората, аз лично се чувствам дискомфортно в София. Защото аз съм българин, аз съм български гражданин и живея в София, но не съм софиянец. Така че, когато ето такива срещи, които сега имам и утре ще продължавам, мене лично ме зареждат. Освен другото, че върши някаква обществена полезна работа, да се подберат хора, които да действително да направим някаква промяна. Сега ще ви кажа с две думи как седат структурно нещата. Значи, работиме електоралния принцип означава Варненски многомандатен избирателен район, който има, да кажем, 15 общини. Който поеме многомандатния избирателен район, намира 15 човека, които са му доверени, които той лично отговаря за тях. Тези 15 човека надолу си намират, си избират свои хора, които на свой негъл в ония смисъл, които имат доверието да започва да се работи по секции. За да ги биеме, сега ще ви кажа едно число. Трябва да направим 40 000 застъпници и наблюдатели. 40 000. Това означава средно по 2,5 на секция. Янка, извинявай, че парите са може, значи, то е наблюдатели по секции и така нататък, свързана с разходи. Кой ще поеме разходите? Сигурно ми човек. Аз за да работя, обикалям страната, значи си давам. Значи, за да направим първа сила и да ги биеме и да ги изгоним, и това вече да има и наказание. И наказание. За да има наказание, ето виждате сега някой да е поискал наказание за предишните. Няма и да стане. За да стане, трябва да има 3 неща. Значи, име, трябва да има структури, трябва да има пари. Така. Почвам отзад напред. За да има пари, трябва да има структури. Така, кошката и яйцето долу, кое е първично. Защото, аз и миналия път го казах, имаме осигурени средства отвънка, но искат структури да покажем. Тогава всички тези реформаторски блокове, всички тези така наречени десни, такова отиват, те вече постепенно им казват, защото позицията е такава, не му казват чао бамбини, му казват, вижте сега там, разберете се, ГЕРБ ли, реформатори ли сте, и застават зад нас. Говоря за такива фундации, като Аденауер и така нататък, които са десни, защото самата партия е дясна. Но тя е консервативно, социално консервативна. Защото, за разлика от социализма, социалистическите партии, които казват, ето ви 3 риби ще да нахраним,
тук търсиме как да дадем въдицата на хората да се нахрана. Защото утре пак се говори. А тази мизерия, която аз се сблъсквам в страната, ето тя ме зарежда. Тя ме зарежда да продължава. Човек, аз съм икономист, макроекономист. Много добре знам. Ще ти кажа само една думичка. Липсата на конкуренция. Пазарна икономика без конкуренция. Ето това е 24 години. Партокрацията, което представлява съединение на икономическата власт с партийната, този, който дойде и сменя фирмите, ето оттам идва мизерията, защото като смениш фирмата, то става безработен и всичко това нещо отива на баня. Тази висока безработица е основата на мизерията. Няма производство. Как ще има производство? Когато и да е фирмата, тя е дръпнала. Тя е дръпнала, идва следващия Балтият. Какво производство ще правиш? Само туризъм ще правите и земеделие чак пак там. Ама не бе, човек, ти ме питаш откъде идва. Идва, тя е в генезис на модела. Европейския съюз ти е сложил... Добро утро и моята лична такова е излезено от Европейския съюз. Ами той го кажи. Че не си ме питал. Аз съм против да ходим в Европейския съюз. Така, точно така. Значи, ние в Европейския съюз осигуряваме един малък пазар. 6 милиона и половина не са горе. Но даваме възможност на Kaufland и на всички онези да си продават тук без да дадем възможност на наше производство, защото ние го нямаме. Свободно движение на пазари и цени, какво? На пазари и капитали и хора. Да, само цигани изнасяме, нищо друго. Цигани изнасяме. На първо място сме по глава от населението по износ на цигани в Европа. Ако от това ще загубим, мерси. Не можеш. Излезем от Европа, трябва да спечелим изборите. Точно така, за това го говоря, нали? Защото ти го виждаш. Никъде не срещаш всичките да се фащат пътя и да бягат много бързо. Къде си видял какво? Няма и да срещаш, защото няма и да дадем сега. Защото Бареков след като беше тук оная седмица, изнасям и 90% от това, което аз съм говорил в предаването. Това, което съм говорил на учредителната конференция. 90% копи-пейст. И като има пари на себе. Какви пари да играе си? Аз за това искам не само да... Извинявайте, че викам, аз малко така съм си. Сега да ви кажа за това. Връщате на обратно към Бареков. Значи това са парите на Пеевски и отзад седи трактор. Трактор? Очаква да ми кажеш тя. Ние смятаме, че корпоративна банка стои това. Значи корпоративна банка и Пеевски вече не са едно и също. Така. Нещо не са долюбиха и развалиха дослука, но зад това нещо седи и трактор. Освен друго. Значи трактора не че е толкова богат, просто не случайно се появи, значи ви това няма как да знаете, се появи кавала се появи с Стъки. Стъки е на Юлиана Дончева съпруга. И той до тук каза, че ще бъде спонсор на ММА-ците. Значи общо взето той си подготвя някаква игра, но няма да му се отвори парашут. Просто това е отзад, което седи. Пеевски значи в момента правят ДПС-2, само че в нов вариант. Говоря за... Да, значи връзката между Пеевски и Додука е ясна, нали? Няма какво да... Янаки да питам нещо. Кажи. Чухме тук преди няколко месеца на работа, че на Бареков са внесли някаква голяма сума пари в Турска банка. Дали е възможно вярно това нещо да получиш? Турската банка... Да получиш, за всеки случай. Чакай сега, те по принцип в тази банка на Цветан Василев влезнаха доста арабски и турска такива
ислямистки, да ги наречем по този Мисля, че Акбанк беше, мисля, че Акбанк беше. Акбанк, но не, аз се сещам за коя ме говориш. Тази, която на Джамшише, Стоян Александров беше председател на тя напусна. Търговска банка Д. Точно. Ти за нея говориш. Демир банк. Демир банк. За нея ли говориш? В Демир банк трябва да ти кажа, че имат и тези, и Атака, и ДПС имат сметки. Не, твърдо, като водиш на предаване ми подават доста информация, проверяваме, има някой, която е изкарван, която друга сега не е точно момент, просто не ми обслужват в момента каузата, която защитавам. Може ли да запитате нещо? Да. Имам въпрос. Като е учредена партия, вероятно има някакъв програмен документ. Съм донесъл уставите, които показват новото, за което аз говорих до тук. Сега в момента... Платформа да е. Оставите идеята да видим. Кой ви? Пак ли ти? Ти да си на Балеков таковата му. Платформа дай да отиди. Изряди си така да ги пускаме. Последната работа. Да решим да ставаме членове. Ама не искам да ставате членове, хора. Не е такова въпроса за членство. Въпросът е... Ако решиш да ставаш член е друго. Въпросът е, че... Да видим каква е идеята. Чакай сега, момент, стъпка по стъпка. Значи, първо, кога беше преди 2 седмици се учреди партията. Оттам нататък почваме да правим това, за което ти говориш, аз школно, естествено, правим платформата. Като основното е икономическата част. Значи тя така идеологическа няма, идеологията е тук гражданска платформа. Политическа гражданска платформа, да дадем представителство на гражданските образования. Искам да ви кажа, че имаше една приказка, кога му почерня газа, кога стана циган, кога му почерня газата и при мен е така, кога станах председател и не мога да съм видя със себе си едва или не, защото всеки идва и вика ти като председател, сега ние сме гражданско такова. Викам, окей, ние затова сме създали. Просто това нещо, че има единство, и ще ви кажа, че никой няма да го предложи такова нещо. Защото това противоречи на демократическия централизъм, който обслужва определен кръг. И примерно, те как действат като центрофуга. Изхвърля нагоре най-големите война, долу златото пада долу. Ето това. Аз сега търся в обратно. Търся истински хора точно за това нещо. Така че платформа ще има. Платформата, значи с октомври до края на ноември ще я пусне. Ще изготвим, защото това е много отговорна работа. Значи, платформа не е просто като проформа, аз сега ще дам една проект за платформа, така да си имаш. Въпросът е да гарантираме, и аз нося отговорност като икономист, да гарантира промяна на тази ситуация, на тези църгули, които сме станали в мизерията. Тук трябва да се даде отговор на въпроса как, а не да заснемем в платформата статуса. Статуса е ясен и на тебе, за какво ще ми четеш ти тази платформа. Аз трябва да ти отговоря на въпроса как, а не защо. Защо е предаването? Защо сме стигнали до тук? Там го отговарям. Обаче платформата трябва да отговори как да се промени нещата, така че да оцелеем като нация. На ден да не ми напускат 50 човека през терминал 2, защото над 50 човека си. Всеки ден. Пристигат 150. Пристигат сирийци, не пристигат българи. Излизат децата ли? Те ще ни правят демографски... Ще да оправят, като гледам, ще да оправят, като ми вкарат няколко такова, така ще да оправят. Ето, за това казвам, че това нещо и сега в момента си подготвяме екипа, който да направи, да се опитаме да дадем отговор. Ето, сега днес, като идвах от Бургас, не гледаме това, дето е от Бургас до тук, едни големи комплекси. Това знаете ли как се нарича на икономически език? Колко са икономисти от вас? Това на икономически език се нарича национално богатство, което е изразходвано на вятъра. Седи
като паметници на простотията ни. В същото време, с тези милиарди, които са заробени там, те не носят до продукт. Оттам вече продължавам отговор на въпроса за мизерията. Тя мизерията е първо главата. Нали? Още нещо, мога ли да започна? Може. Когато сглобите нещо като платформа, програма за управление, ще последи ли така за събиране и на мнение и... Може и в интернет. Имаме страница в интернет, където всички тези неща ги слагаме. Устав, декларации. Така че има форум, където във форума може да се казва не. На най-широко основата. Господин Начев, имам тук доста забележки по устава, ама мисля, че сега не е момента. Ако искаш, ще ти ги запиша. Няма ли друга партия с това? Значи, струва, че по изборите съм чул. Не. Значи, ние използваме, в рекламистиката има два подхода. Единият да набиваш дадена марка, другото е да изваждаш от подсъзнанието. Използваме това. Това е Народна партия, която е съществувала 1894 до 23 година. Възниква на базата на консервативната партия и се присъединява към тези на съглашението или съглашението, не ми идва думата сега в момента. Народния сговор. Към сговора, точно така. Значи това са Буров, Вазов, Караде и така нататък. Пак в сайта има подробна история, събрана от нас. Не. Може да отбърка. Значи, чакай сега, момент. На сегашните участва ЕНП, Европейска народна партия на Капон. На Капон. На Мария. Мария сега разпуска партията, между другото, това е последна информация. Това е най-старата народна партия в Европа. Тази, за която ви казвам на Буров. Просто ще отворя една скобка, че Буров, когато се учредява, той е бил юноша, не толкова бледен, на 20. Така, чакайте момент. Значи, той говоря за Буров. Да. Константин Стоилов е учредявал. Той първо министър-председател и след това е учредявал, което е особеното в историята. По нареждане и на княза по това време. Което е интересно, че Буров по това време е младеж, който учи във Франция, но в основата на учредяването на това на Стоилов, когато е учредител, е баща му на Буров, който финансира създаването на партия. Той е държал, стария Буров е държал задълженията на Турската империя. Буров и Васил Коланов са били със студенти и са учени, но и са възможно това не е. Оттам може да... Плюс това тя най-добре отговаря, че на това, което ще видите вътре с тези две камери и това, че е политическа платформа на гражданското общество. Значи аз съм 10 години от гражданското общество и да ми няма как. Казах ви, това ми е първата партия, надявам се да е последната, в която участвам и тази партия действително ще направи какво е възможно да доведе до някаква промяна и най-малкото, като станеме, когато излеземе, значи да има ефекта, а не другата зима и 15-та пак да ви излеземе. Сега ще излезем. Но е хубаво е, че аз съм тук при вас и въпреки тези същите, които се опитват, ще ги изчакаме да се наскачат и тогава, като излеземе, вече ще смениме нещата в посока, че действително да се получи промяна този път, а не да само Бойко Борисов да си подаде оставка и да дойде пак същото, че и по... Добре, ти смяташ ли, че само с избори нещата могат да се оправят? Дай ми друг. Без кръв. Няма се. Хубаво. Аз бях изправен на 18-ти пред парламента, пред 3 възможности. Казвам моите възможности. Да подпалим Народното събрание. Както го подпалиха студентите.
Значи аз партийния дом си го подпалиха комунистите да тръгнал, много се извинявам. Да се изгорят архивите. Така, значи, да влезем в... Имам предвид да влезем в Народно събрание, въобще не беше проблем. Какво правим вътре? По-нататък. Идват едни такива, аз съм се побоен, мен с бой не мога да паша. Обаче, какво става? Обявяват за терористи, защото сме превзели парламент, разбираш? Незаконно, да, точно. И каква промяна правим? Какво зависи колко хора го превземат? Ма не бе, превзели, добре, каквото и на къса 200 000 факсили. добре, 200. Значи тогава се изправиш пред следващата хипотеза. Суспендиране на Конституцията, защото нямаш друг. Трябва да суспендираш Конституцията. Тото и Конституция не сега. Това въобще, първото нещо, което трябва да направим като партия е да свалим и тази Конституция. Да, няма кой ще... Велико народно събрание и така нататък. Ако не вземеш властта, кой ще разреши? Така, пак стигаме до това. Окей, като суспендираш, обявяваш се, примерно аз такова казвам, сваляне президента и окей. И Народно събрание беше паднало на 15-ти ден, няма вече такова, само президент. Най-лесното беше сваляне президента, суспендираме Конституция. Знаете ли за какви обявяват навсякъде? За преврат. Каквито ще се стресни. Какво ще? Кой ще се стресни? Всеки, който е срещу съществуващия ред, е незаконен. Не бе, той Ботев е бил терорист в България, да. Ще бъде, че само да ми много ясно, че ще бъде незаконно. Не бе, не става дума за законно и незаконно, става дума, че... Беше станало това нещо, турците веднага щяха да правят. Това е глупости ще. Не са глупости, искам да ви кажа, че Бойко... Турците са постоянно вълдърни. Бойко... Че, ако решат, винаги може да си влязат. Тъй, че... Говорим вече Момент, подкрепа на това, което той каза. Не случайно, значи за първ път декември месец в Белия дом присъстват 4 министра силови. Значи двама силови на вътрешните работи, на отбраната Аню Найденов, на МВР-то Цветанов, на външните работи Младенов и Бойко Борисов. Никога в Белия дом това не се е случило. Значи по това време те подготвиха и подписаха влизането на контингент от Турция, но не турски войски, значи те на НАТО поправка, войски на НАТО. В случай на заплаха за държавния суверенитет на България. Кой го подписа? Бойко? Суверенитет. Четиримата министри никога не е случило. Да. Някъде публикация. Има информация. Да ми свалим тук. Не, няма откъде да ги извадиш. Нито е национално предателство. Ама добро утро. Ами добро утро. Естествено, че искам да си кажа, че това точно се случваше. Ама чакай бе, то в България всеки ден се върши национално предателство, ние сме свиднали да приказваме. Това е действащо споразумение, то не е отменено. Нарязването на 4-те блока, като ми ги подписал преди последното заседание, за секретаря ми някой да го извадил. Искаме съд за всички. Някой да го е извадил на АЕЦ Козлодуй. Никой не го извади и няма и да го извади. Защото са подсъден някой. Как искаме съд? Но предварително едно от условията е съд за всички национални предатели. Добре, Янаке, суверенитета казваш. Суверенитета визираш. Примерно, кой ще наруши суверенитета? Не, те не ти нарушават суверенитета. Това за националното предателство. Те не ти нарушават, защото си член на НАТО. Те са го измислили. Ние сме членки на НАТО, застрашаване да... И това въобще, това дето ми го казва, че били турски войски, той ти казва, това са войски на НАТО, натовски войски, влизат за това, защото е заплашена националната сигурност на България. Това е край. И Янаки Янчев и кой са терористи. Защото се намират вътре в Народното събрание. Парламента има правното основание по съгласно международните международното право. Загиш прав. Сега, това е при условие. Още, вижте сега, нема решение на НАТО и на Европейския. Абе, добре бе човек, дай да не държим това. Слизане от там, нищо не... Ние имаме още един полезен ход.
Още един полезен ход имаме да опитаме тази година да сме заедно, защото не можем, казваме, аз обикалям цялата страна. Едва ли някой от вас може да покаже колко километри, който съм направил. И знам състоянието на градовете. Няма град като Варна, няма град като София. Пловдив са путки майни, нищо не става. Ще ви кажа защо. Защото имат едни чегеваристи, едни такова и нищо не. Те ми дават вече трета година, ми дават отрицателни бройки. Аз ви казвам, че съм 3 години на зимата. Миналата акта излезахте, вие изкарахте 2500 човека, за актата ни аз изкарах 8000 в София. Така ли беше? Така беше. Пловдив колко ми изкараха тогава? 150 човека. Тоест, то си има една традиция в тези неща. Миналата година вие изкарахте 100 000. Така ли беше? Пловдив колко иска? Искам да ви кажа, не че нещо против Пловдив. Просто тук е грешката, ако ние разчитаме на някой, че двата града, които могат да доведат до нещо, това е Варна и София. Въпросът е конфронтация, ще има ли то път или няма да има, или само да изкараме хората? Мога ли да си завърша мисълта? Така, съгласен си, че това са градовете. Значи сега в момента ние подготвяме по линия на нашето, защото ние си запазваме, ще го видите, си запазваме правото на протестно крило в партия. Нещо, което се надяваме да ми присъда. Значи, в нужното време, на нужното място е хубаво този път, и това ще го подготвим по наша линия, да тръгнат няколко влака, които само ще направят чак за превземане на влакови да не говорим, защото там се намесва военна полиция и става по-сложна работа. Просто градчици, които идват в София. Примерно, аз говоря по наша линия. Градчици, които идват за силен моралния момент. Не си бройка, защото бройка в София може да се направим, не е проблем за улицата. Във Варна тук не се съмнявам. Знам, че когато избереме момента и така ще го направим. Но този път, за разлика от миналата година, трябва да сме заедно. Да питам нещо. Синхронизирано! Синхронизирано! Да питам нещо. Кои други градове, примерно са с тебе? С тебе, с партията, там, на част на мен е по-лесно да кажа къде ми е бял, са ми бели петната. Но те са временно бели, защото аз до края на ноември ще запълна на 100%. В момента там течат процеси. Ако може да се разчита на 100%, това е точно. Значи, тук като почнеш Шумен, Търново, надолу Ловеч, аз извинявам, при нас разделението на многомандатни избирателни райони. Аз така ги гледам, не ги гледам на административна деление. Тоест 31. 31 са, да, защото е електорален принцип. Значи, казахме надолу София, Видин, Враца, Монтана и вече надолу тръгваме Стара Загора, Сливен, Ямбол, Бургас. Враца, Монтана, може да пребориш. Той каза, аз разбрах. Къде има хора негови? Ама чак сега, аз в момента говорих за ударна сила, а не за изборите. Нали за това говорим? Говорим за ударна сила, по принцип говорим. Защото аз говорих за ударна сила. Значи няма такова нещо да не може да се прибори някой. Значи за толкова години на татамито аз съм се убедил в това. Зависи от духа, зависи от техника. И това, пак ти казвам, на страха, когато очите са големи. Ако ние се хванеме на тези избори, първо трябва в февруари месец да излезем, за да се направим удара, и оттам нататък на май месец. Добре, какво правим сега с тази инициатива на Бареков? Февруарските протести да се възстановят, да се възродят? Мой пошишавка какво го е? Чакай сега, се конфронтирали и с него.
Ако боя го виждаш като конфронтация, да. Ако хората почват да излизат по-нищото им, се държи като... Ама той не може да дигне, бе, човек. Той не може да дигне. Виж, аз цитирах с това. 200-300 са били. Но самите лица, които той показва, това показва. Плюс това има един принцип, който докато не паднат листата на дърветата, протести не може да има. Да, ние да разчитаме на това, обаче явно, че той подгрява. Ама там му е грешката по-рано. Грешка, въпросът е ние се конфронтираме с него или ще се съюзяваме, какво правим? И как се съюзяваме с Бареков? Оле, кой ни е съюзника тогава? В тази битка нас не трябва съюзници. И можем да я водим само да развяваме... Ами, София и Варна са съюзници, а други няма съюзници. От политическите сили ти говоря. Кой бе от тези подкимани ще го взема, бе? Ти се пишеш либерал, консерватор и така. Чай сега, ти либералите и консерваторите ги сложи в компот. Ами тук консерватори и либерал. Основен принцип либерализъм. Чакай, бе. В устава. Нали, чета тук. А това е либерализъм пред ден. Не може консерватори или либерали да се знаят. Основен принцип. Да. Значи в това, къде е това принцип? Чета. Ето го. Демократичност, прозрачност, свобода, равенство. Всички членове на партия са равни помежду си. Аз мисля, че не са равни, равноправни би трябвало да бъдат. Не равни. Гражданско участие, традиционализъм, либерализъм. На какво? Народната партия разбира необходимостта за свободно и развито общество. Не е либерализъм на какво? Неолиберализма се отречи тотално и в западна Европа. Чакай, сега не ми вкарвай нещата, които си ги мислиш в момента. Ето нас, за това не е основно. Чакай и чети го цялото, да не ми го късе от контекста. Да, чета, за това не е основно. Либерализма. Народната партия е необходимостта за свободно и развито общество. Затова ние основен принцип, тя ще задейства, ще бъдат свобода на личността, свобода на изразяване, свобода на самоопределение и право на свободна стопанска инициатива. И нещо грешно. Ами, някакси принципът тук либералите отхвърлят държавата, неолибералите казват по-малко държава, по-добре. Ти за кое си? Повече държава или по-малко? Чакай, аз не съм устава, човек, нещо му бъркаш. Трябва да се сменим от човека. Айде да продължим нататък. Искаш ли, защото и без това времето ми е... Не, но този въпрос е много важен. Значи държава повече или по-малко? Това е много важен. Държава повече или по-малко? Ами, в момента сме свидетели, когато държавата нича няма. И в резултат на това мишките мишкуват, котараците по-флямкват. Няма кой да лови мишките. Виждаш, какво стана? Четеш във вестниците, един запасен полковник отиде в лагера враждебна ли къде беше там и за 3 дена сложи ред. При той беше и хаос и безхаберие. Значи, трябва да има ред с държава, реда става само чрез държавните институции, разбира се, на място. Трябва да има армия и полиция, които да гонят престъпниците. Името няма. Ама то ги няма. Има други казвам. Кой е престъпниците или полицията? Съдилище ги няма. Ама нали за държава искам да използва за политически цели. връщане на Принципът е много важен. Либерализъм, неолиберализъм или повече централизъм и държавност. Аз тези понятия не ги знам. Ами, либералните принципи са колко се може по-малко държава. Това е неолиберализъм. Социализма. Либерализма, неолиберализма се проваля както социализма. Аз мога да кажа, партия на времето. На никой не го пука, писат социалисти, демократи, консерватори, ако щеш, хората искат да работят, искат да живеят свободно. Искам да правим държава. Това е положението. Хората искат да работят, не да избягат в чужбина. Ама за да работят трябва да има икономика, а икономиката западния свят ни е сложил, ние сме пазар за тяхното свръхпроизводство. Никой не ти разрешава. С 6 милиона. Ами всичко ти внася от Холандия, бучета. Знаеш колко е? Какъв пазар? Пишат те от Холандия, бучета. Прав е. Ама имаш фирми, които вземат цялото производство.
Цялото селско... Какво произвеждаме ние, ми кажи? Цялото селско стопанство държи от Химимпорт тук, в цялата Северна Европа. От ти мъжите, кажи. Да. По-очакваш от тях. И колко произвежда жито? Малко е. Малко е, олиото на жито. И къде отива всичко след това сега? Виж, опашките. И се вкарва ГМО. Къде е месото? И се вкарва ГМО. Се изнася, всичко се изнася. Кой се изнася? Не ги познали. Може ли малко да прекъсваме? Значи аз ще съседих за едно нещо, което беше казал Кенеди. Казва, не питайте какво ще ви даде, какво ви ще даде това. Аз питам себе си, какво мога да дам. Това мога да дам. Какво се иска? Иска се, ще кажете, кажи какво трябва да се направи, за да кажем, можем да дадем. Иска се, това, което ви казах, една ясна подготовка на двете неща. Структура. Значи аз имах два управителни съвета от учредяването до сега и между другото много е трудно да се излезе от коловоз. Казваме, споделяме личен опит. Това са членове на управителния съвет. Докато не се разбереме какво, че ние не правиме партийна структура, а правиме изборна структура. Тоест това, което аз ви обяснявах до сега, МИР, многомандатен избирателен район на общини надолу до секции, това е за избори, не за партията. Това разграничава електоралната, това се разчупва демократическия централизъм, на който е изградена БКП и всичките тези партии до сега. Тоест, това е различното, и защото ако ние това не променим, няма да променим нищо. Ама ние не знаем изборния кодекс какво представлява, кой ще да пуси, те ние няма да пуснат във властта, бе, Янаки. Ами що толкова направят изборния кодекс, както беше до сега, ще се изберат пак същите. Ама не, ти сега в момента ми хейтваш защото, ще ти кажа защо. Аз какво да чакам да Майя Манолова да ми обяви в февруари месец, че няма да има нов изборен кодекс и какво правим тогава? Ще обикалям като призовен кон заедно с тебе. Във Варна, аз в София. Добре, ама ти смяташ ли, че... Не, аз не смятам, аз правя. Аз правя, да. Това са апостатии на комунистите. Значи, докато не опитам, няма как да разбера. Като си седа на газа, ами търси съюзници, бе! Кои, бе? Кои от политици? Не, кажи ми. Кажи ми, двама, трима. Аз те питам, кои са ти Не ме питай, кажи ми. Кажи ми ти. Софиянски ти беше структура. Кой бе там? Ти каза на предишното идване, че Софиянски ти предоставя паща. Щеше ли да се радваш да си с Софиянски? Ма не ти го заяви, бе, човек. Чакай сега, Софиянски ти дава служителите си. Щеше ли да се радваш? Сега. Кънчо, дай да. Кънчо, извиня, това обаче в момента... Ами с кои хора смяташ ти, че ще бъдеш във властта? С кои хора? С народа, така пише, с народа. А не с тези, които 24 години са докарали тази. Народа ти даде 4. Чай сега, аз съм дошъл не на диспут да правим, казвам, питам те ти какво мога да направиш, а не ме питай само аз какво мога да направя. Аз съм тук и го правя. Ти какво мога да направиш тук във Варна? Айде па да видиш. Изкарали хората на бунт. След бунта какво правим, бе, човек, бе? Дали това ти се опитам да разберем? Какво следва след бунта? Бунта е най-лесната част. Тъй. Еми, питам да, ти ми обичам. Аз викам се. Хора, бе. Кънчо. Европейския съюз ще излизаме или няма да излизаме? Ма не трябва да на вас, за да го кажем, бе, човек. Ти, кой ще те чака да дойдеш на начин да го кажеш? Кажи го предварително, просто да ти повярва. Кънчо, имаш ли ред за... Да, Кънчо до някъде е прав, може да се намеса, защото на хората трябва да им бъде обяснено какво ще правим. Нека взе властта, това ще ви кажем какво ще правим. Ама нали ти отговори че ноември месец ще такова ще е готово, бе. И това ще го пише. 10 пъти едно и също да моя майка, да ни вървим напред. Но по принцип, как мисля да се запознаят другите хора? Къмта на дъза там някои хора, 7. Без да се обединяваме. Аз мога да викам. Ама с кого? С партиите? Аз като чувам... Говоря за партиите, за гражданите. Гражданите, точно това, за това говориме. Сега в момента ще ви кажа до тук, за 2 седмици. Българите в чужбина са 3 милиона.
в гражданската структура. Българите в Босилевград, в западните покрайнини, тук. Разговори се водят с други граждански сдружения. Граждански сдружения. Ето с тях ще се обединяваме, а не с политически партии. Добре, Томалевски ще го вземеш? Никога! Той държи българите в чужбина. Държи ми една работа. Има партия. Изкара 0,4%. 0,04%. Има просто това е манипулация с Франция. Божидар Чеков се казва, които са българите в чужбина. И те влизат. Демократична алтернатива се казва. Те имат 3 групировки. Едната във Франция,